Здравейте, дами и господа! Казвам се Димитър и съм електротехник и също така съм и преподавател по основи на електротехниката и с този клип искам да ви запозная с това как правилно да монтираме контакт, монофазен, такъв какъвто имаме във всяко едно домакинство, по предварително изготвена двупроводна монофазна инсталация и предварително измазана стена и фиксирана конзола. Като под конзола имам предвид онова кръгличкото пластмасовкото нещо, в което пъхаме контактът в него. Кабелчетата трябва да влезнат тук. За целта развиваме леко винтовете, за да отворим достатъчно пространство, в което да вкараме кабела. Правим следното нещо. Подвиваме кабела и го напъхваме с пръстите додолу, така че в дъното на конзолата да опре. Така. И подвиваме леко нагоре. Така, долу-горе си ориентираме с каква дължина трябва да бъдат проводниците. Защото ако е много по-дълъг проводника, после контакта влезе трудно. Създаваме главоля. Така го подрязваме. Така, изтегляме и заголваме долу-горе около не повече от 1 см. Защо не повече от 1 см? Защото голяма част от контактите, които монтираме, самите легла са плитки. И когато е плитко леглото и когато кабелчето е оголено повече, при монтажа се оказва, че оставяме заголена повърхност. Което не е, че кой знае каква голяма болка за миралка, но не е окей. Така, предварително сме измерили кое е фаза, кое е нула. Тук цветовете са спазени, респективно следното. Фазата е кафявия кабел, синьото е нулата. Понеже тук говорим за двупроводна инсталация, в този си вариант трябва да занулим контакта. Как го правим това? Имаме нужда от едно парче кабелче, живо, с което правим мост между тия двете гнезда. Правим мостче, тук виждали се добре, за да можем да го занулим. Правим мостчето, напъхваме го това, виждаме, че е опряло до края. Идеята е, нулевия кабел трябва да има мостче към ето тези пера. Защото когато примерно мериш с някакъв уред, тук примерно ти идва фазата, трябва да отмериш еднакво 0 и тук и тук. Те двете трябва да ти отговарят на 0. Ето пак, ето го къде е. Тук вкарваме нулевия кабел, тук вкарваме фазовия кабел. За по-лесно, ето, вече сме го направили. Това го затягаме много да не шава. Пристъпваме. Пристъпваме вече към същинския монтаж. Ето, тук нулата е малко по-голяма, затова лекичко ще я отрежем. Няма проблем, нали? Но за фазовия кабел трябва да внимаваме наистина да не изтърча. Да е прибран кабела на максимум и да не стърчат загорни неща. Така, тук от тая страна проблем нямаме, защото говорим за нула и зануляване. Хубаво е при монтажа на контакта, фазовия кабел да не го връзваме от вътрешния край, а да го вържем от външния, за да може да е по-отдалечен от ето това мостче, което съм направил. Вързваме го тук и натъпваме до дъно. Виждаме, че изолацията е прибрала до край в този случай. Затягаме. Подгъваме кабелчетата леко навътре. Набутваме контакта. И вече тук нататък е ясно.